Госпожо Русинова, нали казахте, че решението на Конституционния съд е много добър знак по отношение на 20% такса върху ВЕИ-тата. Е много добър знак към инвеститорите. Ето, правителството вчера даде още един добър знак към Уестингхаус и към Южен поток. Не бих правила паралел между двете решения, защото мисля, че решението на Конституционния съд практически възстановява върховенството на закона и наистина гарантира вече легитимно сключените договори по един ясен и много категоричен начин. Свързвайки го заедно и с една преди отменена такса или предходно отменена такса от Върховния административен съд, силно се надяваме като ВЕИ производители, че ще бъде прекратена порочната практика на българските политици с необмислени, с незаконосъобразни действия и предложения да налагат на бизнеса ограничения и всъщност да нарушават изцяло инвестиционния климат, заради което се стигна и до намаляване на кредитния рейтинг на България от Standard & Poor's през юни месец. Това ли е коментара ви за Уестингхаус и Южен поток? За съжаление, има много неясноти, има много празноти в информацията към обществото и по двата проекта. В по-голяма степен за Южен поток ние имаме много ясна позиция и на Европейската комисия. И аз считам, че българското правителство трябва стриктно да спазва ангажиментите, които има, и да спазва европейското законодателство. Подобни обходни маневри, като скрито продажба на земя или продължаване на проектирането на Южен поток, просто показва един лош път на България, дискредитира България като един предвидим партньор сред държавите членки на Европейския съюз и ни поставя в положение на аутсайдери, което не е заслужено за всички нас. И факт беше, че трябваше медиите да съобщат за тези неща, за да излязат днес уточненията на Министерския съвет. Впрочем, спомняте ли си това изявление на премиера вече в оставка Пламен Орешарски, който каза, че ако Конституционния съд отмени 20% такса върху ВЕИ, ще бъде намерен друг начин да бъдете обложени. Слава Богу, вие казвате, няма да има тази възможност той. Къде са тези пари в момента, които бяха събирани от вас през тези месеци? До момента са събрани малко над 100 милиона лева от началото на годината. Те са предвидени в бюджета като буфер. Съгласно българското законодателство, ние няма да имаме правната възможност да възстановим тези противоконституционно събрани средства. Тоест, от нас. Да ги вземете за да вас си ги възстановим обратно. Да. За съжаление, с наложената 20% на такса, както и с предходната от 39%, това доведе до съкращаване на работни места, до намаляване на заплати, до ограничаване на други разходи и дейности на нашия бизнес. По тази причина сега ние настояваме събраните средства, над 100 милиона от нас като производители, да не потънат като буфер в бюджета, а да бъдат насочени от правителството за директни енергийни помощи на социално слабите домакинства още през настоящия ценови период, за да могат те да бъдат оползотворени наистина в полза на хората, които имат нужда през зимата и за които цената на електроенергията е сериозна тежест. Сега, с това решение на Конституционния съд започва ли така голямото разместване на пластовете в енергетиката или не? По-скоро мисля, че започва подреждането. Или отказът на регулатора и на част от политиците да спазват българското и европейското законодателство, мисля, че вече намира категоричен отговор и то ще бъде блокирано. Или от тук нататък Конституционният съд казва така: решенията в енергетиката трябва да се основават на закона. И подреждането може да стане само в рамките на закона на българския и на европейския закон. Опитите, както с Южен поток, така и с репресията върху ВЕИ производителите, България да заобикаля нормите на Европейския съюз в областта на енергетиката, винаги свършват с провал и в крайна сметка струват много скъпо на всички нас като данъкоплатци. Като казвате много скъпо и това, което предлагате, тези над 100 милиона лева да бъдат дадени за енергийни помощи, означава ли, че това преподреждане на нещата в енергетиката с поглед към либерализацията, която трябва да влезе в сила от края на идната година, от 2016-та. Всъщност, какво става? Защото вие, ВЕИ, бяхте и сте в микса на цената. Сега, какво следва от тук нататък? От тук следва либерализация. Ние настояваме част по-скоро... Либерализацията е от 2016-та, 1 януаря. До тогава явно ще бъдат повишени цените, защото има едно ценово решение на ДКЕВР.
Има ценово решение на ДКЕВР, което е абсолютно незаконно и неадекватно. То е стъпило на манипулиране на данните на Националната електрическа компания. В него има... За кое решение все пак да кажем? За решението за цените за новия ценови период в сектора електроенергетика. Според нас това решение следва да се ревизира, защото то създава нов финансов дефицит в НЕК в размер на 1,5 милиарда за настоящия ценови период. Или спешно, незабавно, ценовото решение на ДКЕВР трябва да бъде ревизирано, за да се предотврати допълнителната катастрофа на Националната електрическа компания. Да се приведе в рамките на закона, да се потърсят оптимизациите в системата, свързани с прякото прилагане на закона, всички неефективности наистина да бъдат вкарани в рамките на българското европейско законодателство. И да няма тези вратички, през които има влизаха 240, разни други. Да, има едни 240 милиона, които са забравени от регулатора да бъдат калкулирани като приходи в НЕК за намаляване на разходите за зелена енергия, с цел спекулативно представяне на по-голяма тежест на зелената енергия в крайната цена. Или наистина трябва закона да се спазва, да има ясен, открит подход към обществото, за да можем всички ние да знаем за какво плащаме. Големият проблем, който е по някакъв начин свързан в общественото съзнание с вас, с производителите на зелена енергия, е как... Тя е скъпа, какво ще става от тук нататък? Значи, така или иначе трябва да има някаква промяна, докато се либерализира напълно пазара. Как вие ще промените нещата или какво ще предложите поне? Зелената енергия, ние сме категорични, че тя в никакъв случай не е най-скъпата. И когато ясно се сложат пред обществото истинската цена на всеки един от производителите, това ще стане ясно без манипулации. В момента зелената енергия е абсолютно пазарна и тя е конкурентна на конвенционалната. Настоящия ценови период е последния, вероятно, в който България ще трябва да дотираме и да определяме цена на регулиран пазар, която е под себестойност, което по същество е нарушение на българското и европейско законодателство. Либерализирането на пазара ще бъде в интерес на всички нас като потребители и практически ще сложи закона като пръв приоритет при уреждането и на пазарните отношения в сектора. Добре, обаче виждате, че дори и в Европа проблемът с цената на зелената ВЕИ енергия стои и се търси решение. Решението е много ясно и мисля, че новия председател Жан-Клод Юнкер каза, Европа трябва да стане лидер на възобновяемата енергия в света. Възобновяемата енергия е единственият път за справяне с зависимостите от доставка на енергийни ресурси, стъпване на собствени ресурси. Може ли да се използва друг опит, примерно на Германия в България, да, и така да завърши? Мислим, че германският модел би могъл да се реципира директно в България. Ние да стъпим на един работещ либерализиран пазар, с който да модернизираме българската енергетика. Много ви благодаря. Меглена Русинова, председателка на Българската фотоволтаична асоциация, по повод на днешното решение на Конституционния съд, който отмени 20% такса върху ВЕИ производителите.